2 лева, билетът ти това е 50. Хайде другия път ще не вземеш. Върнеме, че нямам за цигари. Благодаря. Кога ти враща? 10 лева ме дай, бе. 20 дана. Коза скрам деш, а дай 10 да Той един път човек метър да мине. Все пари имате, пък все пътувате. Айде.